да се молиш. И сега нека да се молим, Святия Душе, научиме, Господи, как да се молиме, Господи. И затова апостол Павел, той преди той каза за нас, така също и Дух ни помага в нашата немощ, понеже не знаем как да се молим, както трябва, но самия Дух да тайства в нашите неизговорими станали. Амин. Нека да се молим, Господи, сега научи ни, Господи. Господи, ела, Господи, аз не зная как да се молиме, Господи. Тази вечера, Господи, точно учиш, Господи. Точно бъде ли, Господи, днес, толкова сърцето ми, Господи. Искам да се моля, Господи, много. Помогни ми, Господи, да разберем каква е мощна сила, Господи, има молитвата. Какво прави го чрез молитвата, Господи. Господи, стани за нас, Господи. Стани, Господи, за нас и се молиме, Господи. Да се молим на чайния свят, Господи. Се молиме всички домове и да променя всякакви неща, Господи. Сега една, Господи. Святия Душе, Господи, научи, Господи. Научахте да се молиме, Господи. Една, Святия Душе, Господи. Слава на Тебе, Господи. Една, Господи, научи, Господи. Слава на Тебе, Господи. Халелуя, Господи. Слава на Тебе, Господи. Моли се сега, братци, всички. Святия Дух, той знае как да се молим. Преди Святия Душе, научи ме да мене, Господи. Как трябва да се молим? Нека да се молим. Айде всички да се молиш. Ако ти не искаш да днес това мястото, айде нека да се молим. Святия Душе, научи ме, Господи, сега. Ето, Господи, стоя пред Тебе, Господи. Слава на Тебе, Господи. Научи ни, Господи, сега. Ела, Господи. Слава на Тебе, Господи. Слава на Тебе, Господи. Може с вяра да намерим победа в живота. Нека те почувства вяра в душата си. Нека почувства сила в сърцето си.
сутринта, 6:30 започва, към 8 без 20 да свършиме. Просто сега и Господ дава това огън даваш. Вече има 10 души, свърахме вече 10 души и редовно идва. Това не е случайно, брат и сестри. И България има ли някъде ранности за 6:30 молитва събранието? Мисля, че малко има, но малко има. Но благодаря на Господа и нашата църква започва това, защото Господ иска да учи за нас как трябва да се молим. Учете дълбоко, амин? Научете дълбоко. Слава Господа, халелуя. Дяволе са най-много интересува молитвата. Дяволе най-много интересува и как да отказах, да ни отказах на молитвата. Дяволите и предлага само за работа. Хайде работи, да пееш, да проповядваш, да обикалиш. Хайде, Яни, да проповядаш. Хайде това правиш. Хайде, брат, пак това да правиш. Направиш църквата.
Хайде да обикалиш, да спасиш душите. И когато ние само работим за Божието слава, дяволите много се радва. Много се радва. Хайде, давай още. Давай още. Защо? Защо дяволите се радва? Виляна, защо дяволи се радва? Защото може лесно, с най-малката си наша изнова лесно да провали. Много тъга, не мога да разбера. Мария, защо дяволи се радва ние, когато много работим за, само много работим за Господа? Защото нямаме време да отделим за Бога и така не може да се развиваме. Амин, слава на Господа. Амин. Ти какво ще да кажа? Ще да кажа, че защото няма да ни остане време да се молим. Амин, слава на Господа. Халелуя. Господ не иска ти да печеш на отлично. Господ не иска ти да печеш много пари. Господ не иска ти да проповядаш много места. Господ не иска ти да много направиш изненада чудеса. Господ иска ти да се молиш. Амин. Това е Божието желанието. Ако ние се молим, Господ работи. Амин. Ние трябва да малко се буди на нашия Господ. Аз знам, че Той нито не спи, Той нито не заспа. Но обаче, когато ние се молим, Господ ще работи. Амин. Вярваш ли? Амин. Слава Господа. Слава Господа. Амин. Затова колкото е, и това е най-голяма лъжа. Какво е най-голяма лъжа? Сега прави компот, консерви, и сега прави нацепи дърва. Това е най-голяма лъжа, че няма време да служи за Господа. По-добре аз не го познавам. По-добре аз не го познавам.
както Словото каза, нали? Сядайте. Пак повтаряме, така Святия и Дух ни помага в нашите немощни. И понеже не знаеме да се молим както трябва, но самия Дух ходатайства в нашите неизговорими станания. А тези, които изпитва сърцата, знаят какъв е ум и на Духа, защото Той ходатайства за светите по Божията воля. Амин. Ако ние разбрахме, ние ще опитваме, или сега ни опитвахме, колко е чудесно е молитва, когато сме в молитвата. Ако ти знаеш сега малко, или ти сега знаеш малко, ако ние повече да знаем какво ще стане, ако ние ще разберем колко е качеството, колко е толкова важно е молитвата. Не само защо ти се радваш толкова сега, знаете ли? Защото Господ сега оборава вътре в тебе. Амин? Той сега работи вътре в тебе. Както Господ е създал тази земята и Той днес работи вътре в тебе. Той сега стана нов творението, нов човек, нов сърце. Ако така продължаваме, знаете ли какво стана? Както Деяния апостол казаше на 6 глава 4 стих, ние ще постоянстваме в молитвата. Амин? Аз няма нужда обикали на някъде тук църквите. Аз просто не съм апостол, но просто аз съм пастор и постоянно се молим. Защото това е много важно. Не само аз, ние вярващи какво ще правим. Постоянно. Тук ще постоянстваме в молитвата. Постоянстваме в молитвата. Защото знаем колко е важна молитвата. Когато ние се молим, Господ Той работи. Амин. Молитвата е ръката на Бога. Молитвата е ръката на Бога. Когато ние се молим, Господ започва работи. Слава Господа. Амин. Сега